mene živa rana, luda po tebe i nešto za dušata, na dušata. Idemo! Добър вечер, следва Спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. Шоу, което надмина очакванията, това предложи двубоят между Григор Димитров и Новак Джокович. Пред 12 500 зрители, изпълнили до краен предел Арена София, двете звезди на световния тенис предложиха истински спектакъл. В него имаше зрелище, атрактивни отигравания, оставили всички с затен дъх. Цялото шоу завърши по познатия начин. Новак Джокович запя "Луда по тебе". Песента, която раздели цялата нация. Освен фамозните отигравания, демонстрираното уважение между двамата тенисисти и шоу елементите, събитието беше запомнено и със случващото се секунди след края на матча. Новак Джокович помоли диджея в залата да пусне любимата му българска песен "Луда по тебе". Сърбинът обаче срещна отказ. Айде, братко, пусни едно! Айде, братко, диджей! Едно само! Само един път! Само едно! 30 само секунди, веднъж. 30, 20 секунди, 10 секунди. Моля те! Айбо! Хайде, хайде! Новак Джокович не се отказа и запя без музика. Луда по тебе, ти ти не стане, да не мене жива рана. Джокович получи своя подарък след края на срещата. В столично заведение наживо му пя Камелия. Зрелищни сблъсъци от Шампионската лига ви очакват тази вечер в ефира на BTV Media Group. Подробностите от водещия на студиото Илия Илиев. Илия, здравей! Здравейте, няма съмнение. Манчестър Сити срещу Интер. Това е чаканият с най-голям интерес двубой тази вечер. Двата отбора имат сметки за уреждане, след като преди година и 3 месеца си оспорваха трофея на финал в Истанбул. Тогава гражданите излъгаха италианския си съперник, но сега той е готов за реванш. Този матч е пряко в ефира на BTV Action от 22 часа. По същото време по ринг ще играят Пари Сен Жермен и Жирона. Ние обаче започнахме със специално студио още в 19 часа и след минути може да гледате двата ранни матча. Болония Шахтьор по BTV Action и Спарта Прага Залцбург. Пряко по ринг. Шампионската лига отново е тук. Насладете се. Благодарим ти, Илия Илиев, за студио Шампионска лига. Всички късни мачове от Шампионската лига тази вечер можете да гледате след 22 часа безплатно и без регистрация на платформата Champions TV на нашия сайт btvsport.sportal.bg/champions-tv. На voyo.bg можете да гледате с коментар мачовете Брюш Борусия Дортмунд и Селтик Слован Братислава. Лудогорец победи Славия с 1-0 в отложен матч от ФБет Лига, игран в столицата. По програма срещата трябваше да се играе в края на юли, но бе отложена заради участието на Орлите в Европа. Рик Джонатан отбеляза единственото попадение в двубоя. Преди матча от ръководството на Лудогорец уточниха, че Якоб Пютровски не е бил в групата за срещата с Славия, тъй като му се е наложило да замине за Полша по лични причини с разрешение от страна на клуба. Тъжна вест, голмайсторът на световното първенство през 1990 година в Италия, Салваторе Скилачи, е починал тази сутрин на 59 годишна възраст. Утре не пропускайте предаването Спортен Нюзрум с Петър Бакърджиев и Димитър Тасев, които ще обсъждат най-интересните теми от седмицата. Ще обсъждат случилото се след матча между Григор Димитров и Новак Джокович с песента "Луда по тебе". Началото е в 13 часа в YouTube канала на BTV и на btvsport.bg. Останете с новините на BTV. Приятна вечер!